Jordan? Dai mu! Dobar den! Dobar den! Времето е спрял. Добър ден. Nema pajek, da. Zdravite. Здравей! Бате, има кръчма. Търсят барман. Оставам тук. Ето и нашата чешма. На върха на Горно Дряно. Куджо пие вода. Чен, последни метри, трябва да се появи всеки момент най-вероятно. Ето го.
Zadaš šampiona. Daj mu. Пиеме водичка и продължаваме. Дай до най-сладката чешма. До най-сладката чешма, викам, дай. Говорим за тата. Не, не. Не се радва. Еми, радва се. Айде, после и с пътеката.